Здравейте, потребители от VBOX и от YouTube. Аз съм Димитър Глев. И днеска продължаваме с Zika Survival епизод 2! Пинг. Така, искам да ви покажа развитието на моята къща. И ще продължим още с нашето развитие. Така, нека да ви покажем. Кой ви щупите в дети? Аз разбира се. Така, ето го втория етаж, който направих. Тук съм сложил малко картинки, бинки, гързинки. Тук съм сложил малко ядени. Масички за ядене. И тук съм направил подземна стая с... Така, да се разгледаме отвънка. Тук са ми тъпкията ми. Чай сложим бронята. Къде ми е бронята? Тей. Нека да излезем от отвън и да разгледаме новия ми път до вкъщи. Тук си има малка полянка за игра, която не мога влизам. И тук имам fashion, мазен гаден, fashion басейн. И така, днеска ще продължим с нашето развитие, като първо си направим кухнята. Ето този долен подземен етаж ще бъде нашата кухня. И сега да си направим малко, да си набавим малко камъче, мамъче, бабаче, бабаче, така да си добавим малко камък. Да си набавим малко камък. Тя ми трябва лопатка. И мисля, че ще кихна. Извинете ме, дами и господа. What the fuck? Какво направих? Така. Какво ще разделим? Да. Fucking bitch. Дай сега да фангледам. Мисля, че има паяк. Да ми си видя от фенсовете на басейна. Сега пак се забравих торчове. Ще взема торчовете, защото може и да не виждате. Сега пак кихнах. Извинете ме, дами и господа. Чай се напих клавиатурата. One камък. Two камък. Не базика. Пинг! Така, да не забравя, че епизода няма да е много дълъг, защото... Защото няма да е много дълъг епизода, защото много време ги качвам. Трябва най-скоро да си изтегля програмата... Програмата дето коментирам. Защото предишния епизод на Zika Survival. Какво по дяволите правя? Zika Survival. Zika Survival го отложих. Не знам защо в началото. И сега казах това. Така че съм тъп. Всички го знаят. Имаме семена. Може в третия епизод да се направим ферма. Така, сега може да направим малко окраска. Сега ще направим тук нещо като маса. Ще сложим малко честови, само да направя.
Да не забравя, абонирайте се за мен, ако изобщо ми гледате клиповете. Или ако изобщо имате профил в YouTube, защото някои нямат. Които са доста. Няма да. И тук ще си сложа храните им, чай да тия ги донеса. Имам друго. Така, тук си сложа храните. Ще ми е печката и мисля си направя още една, ама тук си направя кахната workbench. Я го сложа. Си направя още печки. Так. И тук още две печки. Така. Ами да. Сега ще напишем на една табелка kitchen. Само ако помня как се пише. Значи, ще напишем kitchen. Така, яко стана, като сървърите. Да знаете, че ще снимам още на... не знам какво снимам. Така. Сега мисля да направя края на този епизод. Мисля, че гледахте този епизод. И... довиждане на всички. Довиждане на всички.